здрави стълбове, които изпълняват опорна функция на гръбначен стълб, на междупресни дискове и на други структури. Този колаген полски преминава през кожата. Ето, в стъклени съдове не случайно и пише 5-26. Това е температурният интервал, извън който колагена губи биологичната си активност и преминава в разтвор. И след няколко дена той ще ви хидратира кожата, като всички други колагени, които ви се предлагат на другите фирми. Но не може да прониква през кожата и да изпълнява основната функция. Коя е основната му функция? Веднага, когато се нанесе върху лицето, почва кожата да се опъва, което показва, че той навлиза през клетките. Освен това, той навлиза без да хаби енергия. Във всичките козметични индустрии се използват молекули преносители, транспортьори. Всички други колагени се предлагат или под форма на колагенови инжекции в козметиката, говежди и телешки колаген, свински колаген най-често, защото той не може, той мъртвия колаген, който не е биологично активен, не може да премине през тъканите. Трябва да се вкара по инжекционен път. Тук това не е необходимо. Слагате вода върху лицето. Защо вода? Защото колагена е извлечен от толстолопа под формата на колагенов хидрат, свързан с водните молекули. Това си е химия. И затова трябва да се намокри епидермиса, кожата преди нанасене, пръска се един-два пъти, то си има дозатор, че тук ще го видите после, който не е запознат, и веднага той попива автоматично по пътя на дифузията, без организма да губи никаква енергия за вкарването на този продукт. Значи трансдермалната му функция е тази, която отличава този колаген от всички видове в света, независимо дали са индийски, американски, японски, китайски и така нататък. Мъчат се много фирми, но не могат да извлекат тази тройна спирала, така както полските биохимици се я извлекли. Сега дали е случайно или не мога да кажа аз, но през социализма Полша е работила по проблеми на биотехнологиите. Тя е била специализирана в рамките на съвета за икономическа взаимопомощ, така наречения, които са по-възрастни знаят какво беше СИФ, както и Варшавския договор. Тия две структури вървяха ръка за ръка. И там няколко биохимици успяват, дали случайно или не, работейки по проблеми на белтъчен синтез на морски организми, да достигнат случайно да видят, че в стъкления съд е прескочила молекула на рибата, на толстолопа, на колаген, и то без да се накъса и да се промени тази молекула. Почват постепенно опити как да стабилизират този разтвор, защото това е въпрос на биотехнология. Не е въпросът само да извлечеш молекулата, ми тя трябва да остане по-дълго време, да може да се прилага, съответно след това да може да се търгува този продукт и така нататък. И след доста години експерименти се стабилизира разтвора при тая форма. Това е гел, формата гел. Слагат вътре млечна киселина, само това се знае, другите тайни си ги знае фирмата производител, която се нарича Inventia Polish Technology. Тя се намира в Данс до корабостроителниците, където бяха едно време първите въстания на солидарност. А пък фирмата, която го разпространява, се нарича Colway. Тя е търговски представител, в доста страни вече се разпространява с мрежов маркетинг, над 35 държави вече го има колагена и в Латинска Америка включително. Така че основната функция е това. Той преминава през кожата и е биологично жив, биологично активен продукт, не е синтезиран в лаборатория, което позволява на организма да го възприема едно към едно, като истински, като човешки колаген. И другото основно качество е, че не само го възприема, но стимулира, кара клетките, това са така наречените фибробласти, да синтезират колаген в по-голямо количество, отколкото ни е кодирано за дадената възраст. Човек на 45 години почва под давление, примерно, на този колаген да произвежда доста повече. Но за да стане това нещо, колагена трябва непрекъснато да се прилага. Това не е лекарство, не е аспирин да го пинеш, след 20 минути да ти мине главоболието и да кажеш добре съм. Това е един процес на поддържане. Това, което природата ни отнема с годините, ние трябва да го регенерираме и да помагаме на организма, да даваме база данни, все едно на компютърджийски език казано, обратно да захранваме организма. Не му ли даваме тия аминокиселини от колагена, ние стареем и нищо не правим. Пестиме от други неща, но здравето си не може да спестим и да избягаме. Почват бръчките, почват след това ставния апарат, опорно-двигателната система, след 45 години почват вече опъвания на сухожилия, на коленни стави, болки в кръста и така нататък. И всичко това е точно защото този продукт вече го няма в достатъчно количество. Той не може да се изпълнява функцията както трябва. За щастие, колагена, освен за локална употреба, значи тук е 3 вида. Само няколко думи за продуктите. Това е един и същи колаген.
Само че имената платиниум, силвър и графит са различни, защото се изолира от различни части от рибата. Когато от корема няма меланин, пигмента, който дава черния цвят, той е идеално бял чист, ето го виждате го колко е светъл и затова той е за лице, шия и деколте. Такова приложение има. Втория е силвър, който е малко по-тъмен. Той от страничните части се изолира на рибата, но много пъти, в зависимост от породите на рибите, почти няма разлика между силвър и платиниум. Ние сме наблюдавали така, почти няма. А третия вече графит е тъмен, защото той от грубите части изолирани, от перки, от хрущяли, от гръбначния стълб. Той се използва за масажи вече на груби части по тялото за ходила, докато този е за тялото основно силвър, но пак ви казвам, при някои партиди е много хубав и може и за лице да се използва. Иначе класиката за лице е платиниум. Вода се слага и след което се прави апликация няколко пъти, леко се масажира и той си прониква по естествен път. Значи, освен че запълва дефектите на стареенето колагена, той и хидратира кожата. Много добро хидратиращо. Самият той е свързан с водна молекула, така че изпълнява двойна функция. Даже тройна функция. Запълва дефектите, това, което изкуствено се прави с хиалуронова киселина и с филари, и където се дават луди пари за инжекции, които 6-7 месеца вършат работа, след което трябва наново да се вкарват по изкуствен начин. Тук това нещо настъпва по-бавно ефект. Обаче ефектът тук е физиологичен, истински. Вие помагате на организма да се бори с истинските причини за стареенето, а не с козметично коригиране на пълнежи да правите, на филари. Нали разбирате разлика? За съжаление обаче